Здравейте, хора! Днеска ще играем Evil 2, обаче с мод меню. Аз от една година не съм качвал нищо. Така. Защо ли? Защото ме мързе си. Така. Ние ще играем този път. Ще играем на хард. Аз днеска играя с мод меню. Активира съм готвеното да не ми прави нищо. Що? Така, трябва да избягаме от училището. Защо ли? Защото те са нахранали. Не знам, ние сме били, ама каза да... Тя не... Интрото съм го спрял, хора, съжалявам, но... Сега... Така трябва да не нахваните. Не трябва да... Няма как да нахваните. Да. Хора, съжалявам, че спрях, просто нещо ме викаше баба. Чакай, какво е нещо? Надяваме се монахинята да не дойде. Той, защото това ще бъде много проблем за мене. И защо ли ще е много проблеми ми? Как няма да е проблем, хора? Не. Така. Дано да не дойдат сега. Де да знам дали ще дойдат. Те ще знаят. Така. Или така. Така, надяваме се да не дойдат. Защото ще бъде лошо. Ще трябва да търся начин за бягство от тях. Така. Учила тук имам, трябва да щупим и няма, макар че нищо няма да ми дава днеска, просто ще... Така да хард. На хард ще... Пише тук, коси стърмадаля, това е нейното. Като повечето други ютубери, я наричам Иванка. Така ще я наричам по-забавно. Като български. Врата. Тя се занимава с... Химия се занимава... Хора, искам да ви кажа нещо. Всеки път, където аз отида и те, където решат да отидат на друг мап, отиват точно там, където съм аз. И сега най-вероятно, като я събудих, сега дали, като отворих на хръчката, я събудих така. Така я събудих и те като решат, сега сигурно ще решат да идат на този, на някой да се преместят на друг мап и те за сигурно ще дойдат точно на този. Няма къде другите. Само че гледаме да не идват сега. Се надяваме да не дойдат, ама няма начин. Така точно ми се е случало един път и значи нямам два пъти. Ми се е случило. Два пъти. Съжалявам. Но два пъти ми се е случило. Два пъти.
пъти. Не знам сега, до сега не съм виждал такъв път да не едва лъпрем къде съм аз. Но да не дойде, защото ще е много лошо. Ще тръгне тя много бърза. Знаете, че на харта е много бърза. Можем да клякаме така. Така. Ай, дойдеха! Оле, хора, дойдеха! Какво ще правим сега? Какво ще правим? Кажете, какво ще правим? Запазим. Взема, ще гледам да запазя. Аз сама. Съдощ. За да не дойдат. Не, видяма! Бягай! Не, ти можеш! Можеш да избягаш от тея. Иванката не се ме виждали за сега. Дано да не види. О, ако дойде само тук да дойде. Не, Иванка е тук. Какво прави кокошката ли? Не е нещо често. Хора, настръхвам. Имам чувството, че ще ме видят още малко. Направо ви казвам, че ще ме видят, за сигурно ще ме видят. Не, видяме! Помощ! Лято се затворила! Била тука! Хината някъде иди. Какво е било? Сестърма училище. Така. Кога да тръгвам. На хината къде е? Къде е му хинята? Где? Тръгнаха ли си? Аз съм 100% убеден, че не са се. О, не се! Чух я! Как говоря? Хилсофен? Ало, Хилсофен. Тук е, да. Някъде тук е. Биде тук. Ще видя за си. Да не се слеяли ми това. Щото и чух се не са си тръгнали. Казвам ви. Не са. Някъде ходят. Не знам, хора, какво се случва, ама... Тук толкова страшно. Страх ме е много. Не е тук. О, добре не. Май ги няма. Страхотно. Не се знае дали.
О, добре. Някъде ги чу. Не видяме! Така, не знам къде иди там. Колко е бърза! Кажете ми какво да правя! Ходи, бе! Тук вече! Малей! Тук всичките вече се намазах. Гонят ме! Бягай! Child! Да не бягам. Та кошка! Я иди плашу! Градихалский. Близо е. Не, сечка! Подканаха! Как ме... Водя! Трябва се изблъкна някакви. Ще се изблъкне, няма. Ой! Вашия любим брейдър кой е хора? Моете тук. Пишете долу в коментарите. Исках такова. Реших да отивам надолу. Те ме хванах. И двамата са тук, няма да ги избегнем. А между друг... Избягах ги! Не мога да види. Хора, не знам, но... Трябва да продължим. Тук гробището трябва да отключа Градихалския. Сега не ми се занимава. Що ще дойдат те? Ще дойдат, за силно ще дойдат, няма как. Обаче трябва да и... Аз трябва да ида да взема линията. За тавана. Тук са обаче. Наблизо са.
са. Чувам ги. Хора, не се заздойгвайте, аз много ги чувам. О. Не, монахинята! Трябва да взема линията. Къде е тази линия? Ще дойдат и към мене за сила. Не знам, дано да не дойдат. Да, там ще го направят. Такъв флешър ще им забия на тях, че ще им дадат там за ето, да ни кажа какво. По-добре да не ви казвам това, което си мисля аз. Що ще... Не знам, ама къде е тук, няма го къде да е докъде. Тук е мой да е. Забравих си името да си напиша. Дени 6 съм по принцип. Дано да не ме видят. Ето е линията. Но вече мисля, че е време за... за умитане. Следващия път хора ще играем на изи. Градината няма да ходим. На тавара ще ходим. Хора, съжалявам, че от една година не съм качвал. Те били тук, бе! Или само кокошката е тук. Не, монахинята ме видя! Малей, колко е бърза! Вижте как тича, бе! Сега се набира път, бе! И стига му мъчи, бе! Малей, как ме гони! Монахинята се ме гони! Ей, монахине! Няма да ме... Аз така ще ти избегна, аз съм. Ще ти избегна. Не! Стига да... Съм спрял се убива път. Run away, child. The child. Хора, наистина ме страхадах.
Я да ида до тук. Дали са тук? Значи те идват от тамка. Хора, те буквално идват от там. Опасна е луна. Защо там къса те? Те ходят там. Ще дойдат за си. Тях ли чух, че да върват? Силно ще дойдат те. Не, аз бутнах вече. Хора, не знам какво да ви кажа, ама ще бая време. Малко това ни е последната гоненица с монахинята. Но не знам, мисля, че не. Ей, дойдеха! Не, дойдеха! Видя ме монахинята! Не! Не, монахинята ме гони! Това е последната гоненица с монахинята, който няма да... Не. Не! Не, монахинята е тук! Бягай, че тя е тук! Тя е тук! Монахинке ще се разбине, монахинке. Не! Стига бе! Хора, май няма се разминем с монахинята, защото това е невъзможно да се разминиш. И сега ще видиш ти как ще се разминем. Разминахме се. Трудно. Еми хора, от мене това беше видеото. Това беше видеото от мене. Знам малко кратко, но айде. Айде, чао.